Здравей! Днеска ще играем на Дропер с един приятел. Ти бутончето ли натисна? Кое? Да. И... Ти натухли ли си? Да, полетях. Схванах. Първият път не успях. Защо трябва да отида толкова нагоре? Защото като трябва да го минеш. Но тук няма такова бяло. Сега трябва да се върна долу. Здрасти, пичове! Какво става? Как сте, деца? Ти на Survivor ли си? Да. Това дете е като Мики Рурк. Ти на Survivor ли си? Не да беше толкова кротък. По-скоро... Марти, виж, Spawn Колко си висок? Упражняваш ли си? О, да. Пропуснах поздравите преди малко. Ще се възползвам сега, ако са ти останали. Няма да успея сигурност. Изчезвам. Добре. Не натиснах с PowerPoint-а. Аз не съм. Аз ще съм на нещо друго. Българският предприемач. Казвам се Валентин. Свършва ми. Почти. Сключен договор за... Добре, и аз седих, че съм на Survivor. Класическата решетка. Озовах се на спаунпойнта. И аз ако тук не ще се... Да бе, то за много малко трае. Не, умирам! Умрях. Толкова близо бях! Не! Джеронимо! Умрях. Но това е основната ми работа. Ще купуваме къща. Правя каквото мога. Още малко, моля те! Моля те! Минах го! Аз го минах. Ти си лего, две. Спам. Хубаво. Не ме мързи. Не. И аз го минах. Ще те помоля нещо. Не. Искам много добре да натисна спаунпойнта. И почва. Не е само нагоре. Тук няма Spawn Point. Защо? Ето. То второто ниво е невъзможно. Виж, аз правя паркур. Още малко! Минах го! Не! Бях точно! Виж къде се острова! Бях точно на входа! Мама! Дочули се разговора. Не бих говорила за това. Аз и там умрях точно. Важно за теб. И преди. Не мисля, че е редно и аз съм майката. Аз съм бащата. Родителите правят компромиси. Тогава го направи. Направи го. Преместих се у вас. Прекарваме празниците със семейството. Аз жертвах цялото Марти, си тяло. минавам се. Минах го! Виж, не ни трябват мерките. Левел 3. Добре. Аз намерих едно нещо. Знам, че е хубаво. Влади, виж какво намерих. Обичам те. На, аз умрях. Станали оригинални на занаятчиите в работилни. Тук има Ник Висъл. О, трудно си е. Второто е трудно. Още малко. По-добре, третото е трудно, има и лава. Не, Тези, които се завръщат, за да Моето е по-трудно. и за оригиране, слаба строя, болезнен и затруднено. На мен ми се върши. Аз да бъда. Простамакс. Не, падам. Простатата. Простамакс съдържа ефективна комбинация на 3 екстракта с аз се озовавам в лава. които помагат свиването на оголемената простата и намаляват нуждата от чести нощни уринирания. Простамакс. Максимална грижа за простатата от Фортекс. Сега търсете в аптеките промоционална Ти умря в лавата. 60 капсули и 20 подарък. Дали мога да стигна до долу? Влади, дали мога да стигна до долу без да се пребия? Найния си универсален почистващ препарат. О, и аз Марти, виж. Чистота и
сега ще видиш как ще умра. Баба беше Много толкова изненадващо. Забавлявай се. Безупречно чисто, без изплакване. Още малко. Така изглежда вашата Още черна малко. флора при състояние нарушаващи Защо бях догоре, но не оцелих дупката? проблеми. Колко язваш така думката? За перфектна черна флора Защо е умря? нужно перфектно решение. Пробием. Заради По-бързо мен ли и умря? ефикасно от обикновените пробиотици, поради синергичното действие на пребиотик и пробиотици. А сега търсете в Нямам аптеките го. при диария и нарушена Умрях. перисталтика. Пробием. Перфектният си Качваме се. за перфектна черна флора от Фортекс. Паста за зъби Астер. Губим. Не трябва да се удраме. 120 минути. Захари мета. Минах го! Не! В лавата! Ново паста за възпаление. Трябваше още нагоре. На роза. Астера хомеопатика пародонт. Краят на деня. Трябва, Марти, трябва да дойдеш при мен. Твоята почивка. 600 Аз винаги съм толкова близо. She was called by. Спокой, аз бях Оскар тук. Сте Ушев, Куперашки и Георги Господинов. Легендата на диското Не. и легендата на футбола Сиси Кетч и Луиш Фиго само в 120 минути. Приятно. Не ми свършвай. Накрая ще мамя. Размисъл. Как? Като си на креатив? Всичките в неделя ще Да. Но ти можеш ли? бъдат Не. пред телевизорите. Аз да. 120 минути. Да, бе, не си честен. Я Не. искам да съм за малко на креатив да видя как се казва на си Potion. Проблем. Сега какво? О, прекрасно. Ми паднахме. Хора, слабаци. Не вие, аз. Вие сте силни. Ако играете, ще ме разбиете. И се абонирайте за мен. Доставчика. Аз снимам от днес, тъй че моля ви се, абонирайте се. Що не вземеш да изформиш някое беззащитно животинче? Още сме на второ ниво. Да не би Се да се опитваме да го минем. Тундю, Аз съм ленивец. Напълно не стига да съм хранотърсач. не са отишли далеч. Бях толкова. Още е зелено. На 2 часа Здравейте, се хора! Днес играем на Зелено. Майнкрафт Дропер! С брат ми, който е на второ ниво. Дай ми това, бебе. Аз ще открия хората много по-бързо от теб. Ти си примерен гражданин, който помага, така ли? Зная точно къде са отишли. Зад глечера. Всеки знае, че имат лагер оттатък прохода. Но ако не си сервета, няма да ги стигнеш, а проходът ще бъде затрупан скоро. Да речем, утре. Та, можеш или да ми дадеш бебето, или да се изгубиш в снеговете. Изборът е твой. Дръж си малката радост. Ще го върнем на хората. Големия тиги уиги не се подведи. Лош тиги уиги. Сид, Фиги Уиги ще ни поведе. Мани, чакай да го впадем за момент. Не, така ще намерим хората. И накрая ще се отърва от Забун и Малчо. И от бебето също. Джамбо не може вечно да те пази. А когато го няма, ти се оглеждай добре. Не пропускам закуски. Тате, тате, след 10 минути се обаждам на вас. Не, бях толкова близо. Мразя си живота. Явно и на фермите. Защо не политам? Ей, нещастници, А, слушайте. Станете за директора. Пропуснах. Ти тук ли си при мене? Не. Антони, ти седи. Слава Богу. Господа, тексаските шерифи бяха така Да ме ли това по... мнозина отлични Да, ако не го мина си изтривам Майнкрафта. И се спокойте, Швено. Шегувам се. Ако пишете долу в коментарите. в Също главата. ли съм?
Какво да снимам? Ако пишете долу в Сега да коментарите, излезем и да се забавляваме. че ви харесва Майнкрафта, се абонирайте и дадете лайк. Да, Няма дайте да ни се лайк. изтрика. Моля, дайте ни лайк. Добре, слушайте. Знам, че е Джорорибо! трудно да се настроим за матча без доставчика. Но това лудо, Тук е някакво пътище. успя да ни вдъхнови и от гроба. Последният му подарък за нас. Бато, мисля, че това е за теб. Май не е достатъчно голям. Това ли е? Не само. Доставчикът каза, че ще ни намери екип. Не! Мислил и име. О, Пикачу! Да бе. Пикачу е много труден и плаче. Миличкият Пикачу. Пикачу. Добър ден и добре дошли на специалното предаване на спортния канал. Полупрофесионалният отбор Мина. на надзирателите ще играе срещу Защо затворниците, пише левел 6? които охранява. И за този специален матч ще Защото имаме съм специален левел 6. гост, тъй като в Виж кабината къде сега съм. ще бъде Babyface Bob. Кажи здрасти на хората, Бобо. Крис, пуснахме реклама. Тази работа, Боб, изисква да общуваме. Когато се обърна към теб, не се бой да говориш с хората. Освен ако не искаш. Марти, спрях точно и тука. Ето ги затворниците. Виж къде. Предвождани от бившия национален потърбек Пол Круг. Нищо. Убих се. Не, чак убих се, падна. Отръпни се от момичета. Следващото е... Не стреляй, де. Марти, виж какво е следващото. Някакво си Защо издърт. си влякал екип? Не прекарах Левел 7. години в Бадбиза, за да гледам отстрани. Как Това си? е специалният център What? за примерните затворници, заедно с техните Лата, колко съм бърз. метки. Ние сме гаднярите и ще ви размажем. Но след като ви бием, целувка ще намажете. Това момичета ли бяха? Аз съм невинен. Давай, бат! Извинете, че ще измамя. Но аз се спалвам на някакви място. Гали, Падна. мамка му. Папачон на 20-я, на 10-я и бележи. Сладки са нища, кучко. Това бяха Аз играя дропер. но затворниците май предпочитат да удрят пазачите, вместо да отнемат топката. Здрасти, мамо, здрасти, татко. Благодаря, че ме взехте от училище. Ето е сензацията на деня. Пол Круг, който излежава 3-годишна присъда, не е играл откакто го изгониха от Националната лига преди 6 години. Престройте се, престройте се! Ей, Сасквач! Започнах пак отново. Круг Е! Търли го оставя без защита. Губи топката. Респаун. Мамка му, отявайте. Той извърши лично нарушение. Това е доста слабо начало за Стигни ми! затворниците. Ела тук. Ти летеше ли? Сега ме пази. Не. Да. Айде, дръжте ги. Ти летиш! Ето го Канауър и ефективната Не се защита преби. на пазачите. И се пребивам. 86! Давай! Обратно в килия. И... Чао. Канауър намери свободния хотър и тъчдаун за пазачите. Само за 90 секунди пазачите поведоха с 2 тъчдауна. Сериозно?